Беновска пита. И Беновска пита продължава със следващия гост. А това е господин Антони Тренчев, член на парламентарната група на Реформаторския блок. Добър ден. Добре дошъл и на вас, заповядайте. Добре заварили. Вие какво търсите в политиката? Един такъв красавец, млад, богат, излучен. Чета за вас такива работи, за пръв път ви виждам отблизо. И това е вярно. Така е. Какво търсят в политиката? Че се виждаме за пръв път. Че се виждаме за пръв път е най-вярно от всичко, което казах. А красавец и млад ли сте? Изучен ли сте? Ще ме засрамите се. Това другите го оценяват, не аз. Шигор се. Какво търсите в политиката, наистина? Младите хора не се интересуват толкова от политиката, колкото обществото очаква. И това е голяма грешка, тъй като политиката първо е много интересна, всеки ден е различен. Но да се върнем към въпроса, какво търся аз в политиката. Аз съм се занимавал и съм работил в частния сектор 5 години преди да вляза в политиката на мястото, където съм в момента. Какво област? Вие сте юрист, не? Аз съм юрист, занимавал съм се с консултиране, юридическо, малко с финансовите пазари. Но в един момент стигнах, може би по-рано от други хора, не знам, такова ми е, така ми явно природата, до това, че не ми достига да правя нещо само за себе си или само за пари. Искам и се да правя нещо, което е социално значимо. И това чувство на неудовлетвореност ме потикна да потърся реализация в политиката. Аз, между другото, винаги съм искал да се занимавам с политика. Смятах, че стане по-късно, но някой път живота се завърши. И какво социално значимо правите сега? Реформаторския блок какво социално значимо прави в коалицията с ГЕРБ? Според мен е доста. Много хубав въпрос, сам си поставих. Дай така, сега да ви чуя. Аз и смятам, че имам отговор, да, поне частичен на него. Това, което направихме, че дигнахме някои теми, които при равни други обстоятелства нямаше да седат на дневния ред политиката кои в България. Теми, например? Съдебната реформа. Всички сега говорят, всички имат мнение. В някаква степен и направихме немалък успех. Какъв успех и направихте? Ами това, което се прие като конституционна реформа. Вие сте дигнали на дневен ред съдебната реформа. Аз ще ви кажа блок. Нещо. Да. Смятам, че да. Вие сте, между другото, да кажа на нашите зрители, че сте от партията на госпожа Кунева, Движение България на гражданите. Аз сега ще ви оборя веднага фактически. Какво държа в ръката си? Ще се опитате, ще видим дали ще му оборя. 8 години аз лично и Радио К2 се борим с Висшия съдебен съвет. Да почнем да се излъчат заседанията онлайн. Чудесно. Чувахме какви ли не глупости от родина, че няма пари, че техническа възможност няма. Ние бяхме готови да им го направим, да им го финансираме. Нали си представяте колко е? Така е. И едва сега, след като се пратиха SMS-и, кой на кого прати SMS-и, скандали и така нататък, те разбраха, че няма как да избягат от публичността. Така че съдебната реформа е дигната отдавна на крак. Другия въпрос ще нищо не се случи. Да, но дойде на дневен ред и направихме петите конституционни реформи. Разделихме колегите. Така. Нали? Премахнахме тайното гласуване. Сега се надявам посредством усилията на управляващото мнозинство и министър Захариева да стане явно гласуването, което ще изчисти доста от проблемите. Как ще премахнете мафията в съдебната система? Едно по едно. Сега ще направим първо ясно кой гласува, как гласува, кой носи отговорност и защо нещата се случват по начина, както се случват посредством закона за съдебната власт. Друго, което несъмнено реформаторски блок. Кой къде гласува? За какво говорите? Във Висшия съдебен съвет. Не, аз ви питам в съдопроизводството, в юриспруденцията. Как ще премахнете мафията? Едни съди, едни адвокати, едни прокурори. Значи засили се ролята на симбиоза заедно с някои олигарси и други такива. Вижте, съдебната реформа е комплексно нещо. Тя нямаше да свърши, дори да бяха минали най-радикалните конституционни промени, както си ги представяха. Това е един доста дълъг процес, който минава през закона за съдебната власт, процесуалните кодекси. Той нямаше да свърши, ако ще и исторически компромис за себе си състоял. 25 години това октоподско бихтирство тяло се е формирало. Така е, искам за мен да за това е много ключово да изчистим и да застане явното гласуване, защото тогава ще е много отчетливо кой как гласува и за това ще започва. Съдебен съвет, точно, да напомня. Точно така. Добре, но, например, един въпрос, айде като юрист. Върховният касационен съд има доста така оспорвана практика да се произнесе тълкователни решения, които практически, вие като юрист няма начин да не го знаете, се превръщат в надзаконови. Така. Почва да се решават определени казуси по определен начин съгласно тълкователните решения.
Това ще го облечете ли в законова форма? Ако продължи касационния съд да има тези правомощия, тогава да е нужно след това, като се направи това тълкователно решение, то да бъде одобрено от Народното събрание и да се запише в закон. Честно казвам, не съм размишлял на тази тема. Ще бъда съвсем. Това действително повдигате като много юрист, важен въпрос. Имаме си подробна стратегия за съдебната реформа, която министър Захариева каза, че ще следва, което е много важно, за да има приемственост. Но нека ви кажа, ние тук експертния разговор хубаво ще го проведем, но не това ще направи реалната реформа в съдебната система. Важна е политическата воля да се изчисти, да се извади наяве черните ризи на последните 20 години. Това е хубаво с изобличителния патос, но все пак ние трябва да имаме промяна на законовата. То може би не е нужно. Вие сте проекта, прав, между другото. Проекта за... Зиновьев Жежински беше казал, че демокрацията е спор... За съдебната власт още не съм го видял. Като е готов и ни се даде, ще може да го говорим на експертно ниво. Въпросът е дали ще имаме политическата воля да го направим и вярвам, че ще имаме. Аз даже стигам до извода, че може би... Кажете, задигне Жежински, защото не е нужно всички закони да се правят. Мисълта е велика. Демокрацията е сбор от правила, запитайка, които се спазват. Да, удивително е много точно. Въпросът е друг, че ние имаме много правила, закони, смисъл. Не те дали се спазват в действителност. Това също е част от съдебната реформа. Дума да няма. И от разделението на властите, аз като политик, да не се мешам прекалено много в тях. Е, няма как. То всеки гражданин се интересува. Добре. В такъв случай, вие разчитате ли, че ще има приемственост между усилията на Христо Иванов, който беше представител на Реформаторския блок, и Радан Кърв, след като те вече са в опозиция? Само тук едно много важно уточнение, доколко Христо Иванов е бил министър на Реформаторския блок. Самия премиер каза, Христо Иванов си е на ГЕРБ. В момента ресора си го взеха ГЕРБ. По коалиционно споразумение тази сила, която напуска, буично тя е, да. Добре, съгласна, посочва. Аз не смятам, че Христо Иванов е бил министър на Реформаторския блок. Това беше анонса на министър Захариева, което според мен е правилното. Няма всяка година да започваме от начало. Направиха се много смислени неща. Сега, не сте виждали закона, проекта за закона за съдебната власт, е ясно. Видяхте ли обаче един друг закон, който се кове да могат неправителствените организации да взимат по 30%, 3%, пардон, да могат да взимат по 3% от подоходния данък на всеки българин. Това смятате ли, че е необходимо? Да, може би сега го чувате, да. Да, за пръв път го предстои такава законова промяна, която върви малко под сурдинка. За пръв път го чувам, наистина, ще трябва да се запозная с детайлите. Но... Смятате ли, че не пълтото, това не е ли малко нонсенс? Ти да си купуваш неправителствените организации с финансиране от държавата. Фактически. Просто, освен този ред, който ми изчетахте, просто ми е недостатъчна информацията, че да я коментирам. Два въпроса ви поставих. За касационния съд и за... Така е, аз за първи ви отговорих, но това е просто нещо, по което нямам поставям информация. Поставям ви глас като избирател на вас, като да, народен представител. Да, ви го поставяте, аз ще се информирам, ще ви върна като отговор. Както казвам в белите държави, ви го възлагам за решаване, нали? Добре, вие сте наши. Като дойде на дневен ред, ще вземем отношение по това. За да има. И какво ще подпишете вие сега на този коалиционен анекс с ГЕРБ? И кой ще подпише? Ще подпише ГЕРБ от една страна, от друга страна Реформаторския блок, тези, които продължават да бъдат в управлението. Ще подпишем меморандум, който да има и времеви график, целта на което е ускоряването на реформите и още какво ще бъде на дневен ред. Но сега, съгласно вашите вътрешни правила, правилника на парламентарната група, споразумението между партиите в Реформаторския блок, вярвам, че като юристи ги познавате и като парламентарист, имате ли правомощие вие да представлявате този колективен орган? Разбира се, нека е много ясно, след като излезоха, излезоха в публичното пространство, в Народното събрание, се каза, че Гражданският съвет първо не се е събирал, той не е работил и второ не съществува. Към днешна дата няма Граждански съвет. На него му изтече мандат. Това е много важно да се уточни. Второ, Реформаторския блок не е излиза от властта. Преди година и половина ние взехме 5-те партии и Граждански съвет решението да влезнем във властта. То не е отменено.
затова колегите от ДСБ и по-скоро ръководството ги вкара в един сложен пирует на привидна опозиционност, който, тъкмо ще използвам и вашия ефир да го кажа, не може да трае прекалено дълго. Хората не са глупави, хората виждат какво се случва и това, на където води Радан Кънев ДСБ, казвам много точно Радан Кънев, защото той не е... В случая това не е ДСБ, това е той и някои хора около него, но поне половината от структурите не искат нито да се излиза от реформаторския блок, нито от властта. И това по някакъв начин ще трябва да се разплете рано или късно. Кога ще ги чакаме да се съберат на конгрес през март? Ами това те вече ще си преценят как да го направят, но това, за което за мен е важно, е да е ясно, че реформаторския блок и коалицията и управляващото мнозинство си продължава да си върви напред. Интересна истината, ако видите нашата парламентарна дейност, дори преди година, когато бяхме 23-ма, пак е имало моменти, когато ние, въпреки че сме в коалиция с ГЕРБ, сме гласували против тях. Никой от нас не е машинка, която автоматично гласува както бъде посочено или пожелано. Това така, хубаво, изглежда доста демократично. Реално, нали? Освен някакви такива знакови моменти, като гласуването на образователния министър, мисля, че поведението на реформаторския блок по отношение на гласуването в зала не се е променило прекалено много. Това е добре, но всички тези вътрешни противоречия не клатят ли коалицията първо и второ, не клатят ли незаслужено самия ГЕРБ и самия министър-председател? Заслужено, незаслужено, това са субективни преценки. Незаслужено, защото те си спечели 10 пъти. Смятам, че е контрапродуктивно, но смятам, че и интереса на медиите към случващото се в реформаторския блок е неоправдано засилен. Мога да ви кажа, че същите процеси текат и в ДПС, както видяхме по нова година, същите процеси случват и в БСП. БСП не са в управлението. Всяка една, дори в самия ГЕРБ има различни течения. Еми, най-различни. Какви? Сега, вие ако не знаете, аз точно на вас да ви обяснявам за какво се случва в ГЕРБ, ми там си имат естествено. Просто при реформаторския блок е нездраво любопитство какво се случва. Не е нездраво любопитство. Напротив, струва ми се на ГЕРБ е 10 пъти спечелил изборите. Какво се случва в ГЕРБ? Ами кажете, че наистина е интересно. Не съм аз този, който ще коментира това. Има вътрешни противоречия. Аз само подсказах. Факт. Всяка една формация в България има явно народопсихология. Не знам как да го яча. Не, може би са градивни, растежни. Може, но че побеждава 10 пъти на избори, харесват ни, но... не ни харесват, факт. Факт. Ще трябва да се съобразяваме. Докато вие, крехки са ви кръченцата. Парламент. Сега ще видим колко са ни крехки. Ние пък сме единствената формация, която на 3 поредни избори качва подкрепа. Също факт. Пак сме в сферата на фактите тук. Да, добре, да, относително е. Точно така, да. Преди 3 месеца имаше избори. Аз не разбирам разговора за предсрочни избори. Преди 3 месеца имаше избори, горе-долу Вие формата на коалицията се... Вие избори, така ли? Реформаторския блок. Няма изгода от избори към днешна дата. Вие, реформаторския блок, в този формат, в който сте без Радан Кънев, който очертахте, искате ли предсрочни избори или не? Ако приемем, че сме без ДСБ, вероятно ще се представим по-лошо. Но пак казвам, ние имахме избори преди 3 месеца не показаха, не, че нещо, кой знае колко радикално ще се промени като подред в парламента. Мога да ви кажа, кои категорично не искат избори. Кои? По това може да видите мотивите им на поведение. Ми АБВ категорично не искат, те даже не фигурират социологията. БДЦ категорично не искат. БСП вероятно и те не искат. Оставя ги тях. Те са... така. Оставя се. Така. Добре, но... но те не ни остават. Това е проблем. Въпросът е следния, обаче, ако... връщам се малко на това дали не вредите на ГЕРБ и не ги клатите излишно. Това, което се случи в английското, в българското посолство в Англия, видяхте ли го? Видях части от него в интернет пространството. Така. Ще направя още веднъж оговорката, че аз съм един от така най-ярко питащите, така че няма кой да му опрекне мен, че аз се опитам да спестя на някого на удобната истина, но свободата на словото, с която всички така боравяме умело и размахваме като флаг, понякога не прекрачва ли границите, допустимите граници? Със сигурност. В случая, аз колкото и остри въпроси да съм задала, винаги съм го правила с респект към онзи, към който министър-председател или който е добил той. Ма правилно, това не е лицето някога си, това все пак е институцията, нали? Харесваш, не харесваш, това е премиер, това е президент. Държавата. Това е так...
Така е, да. Съответно, уважение всеки му дължим. Поред вас това, което се пише, че това са хейтери, хейтерски акции. Любила наша тема с вас, само че за, за интернета. Проведени от ДСБ. Това се става много конспиративно. Не бих могъл да коментирам. Не знам. Ако мен ме питате, маниера на задаване на въпросите беше не до там красив. Но се зададаха някои резонни въпроси. Например, като сме толкова горди, че борим контрабандата, че влизат едни милиарди повече, хубаво да има, защо няма жив хванат контрабандист и осъден за контрабанда? Това е един въпрос, който от всичките мен най-много... Имаше ли такъв въпрос? Аз това съм упълзнал, да. Имаше, но не получи отговор. На мен това ми се струва много интересно, нали? Хванали сме 2 милиарда, 3 милиарда. Как да не сме хванали? Кой е осъден контрабандист? Вие не следите, аз не се шегувам. Кажете ми за един осъден контрабандист. Хванати много. Осъдени не съм, не знам. Аз нито за хванати, нито за... Хванати непрекъснато. Но това са така и така, аз не виждам, значи... Знаете ли, от известно време върховната... Тези въпроси, които се зададаха там, те се въртат от години. Само да кажа нещо, да знаете. Както и... По нарежена, вероятно, на главния прокурор, от известно време Върховна касационна прокуратура и всички окръжни прокуратури пращат всеки ден, аз получавам най-малко по 20-30 имейла. Кой хванат с контрабанда, кой с наркотици, кой с не знам какво си е срещу кого, производство за убийство, изнасилване и така нататък. Вероятно, не защитавам никого, може би ще излезе от тук един осъден контрабандист. Дай Боже да излезе. Но няма ли пак фундаменталният въпрос... Аз не знам за осъждане. Имаме проблем с осъжданията, затова тук за мен е доста ключово най-скоро време, доста спешен питах, порядък да приемем антикорупционния закон. Точно така. Точно за това питах за съдебната система, защото няма проблем с осъжданията. Няма високопоставен политик, нито един осъден. Факт. И от големите престъпници. Пък не изглежда чак толкова невинни всичките. И от големите, които изглеждат... Да, не изглеждат. От големите, които изглеждат така престъпници, големи едри в обществото, също няма такива. Абсолютно. Затова е ключово. И вие смятате ли, че антикорупционният закон на госпожа Кунева във втория вариант ще бъде по-конвертируем, ако мога така да се изразя? Не знам какво имате предвид под конвертируем. Дали ще бъде по-добър приет? Смятам, че да. Ние се срещаме с парламентарните групи. Видяхме образно казано кой къде го стяга чипика. Изчистихме доста от спорните моменти. Смятам, че до 3 седмици ще бъде в парламента и ще мине. Но тук е много важно да видим мотивацията на някои хора предния път да гласуват така. Сега излезнаха едни много интересни справки, може ги видите на сайта на Сметната палата, че 17 от 55 човека в ръководството на АБВ са с грешни, непълни и невярни декларации. Айде сега да се върнем 3 месеца назад и да се помислим те защо отвърлиха антикорупционния закон. Това може да е виновно действие. Може. Всичко е възможно, но предизвиква някакво подозрение. А дали пък, това е много интересно, аз също се замислих, дали пък ще можем да се осведомим и какъв срок, аз това не знам, имат те да си поправят евентуално декларациите. Това сега процесуално точно как се случва, аз не знам. Има то човешко е да сбъркаш. Можеш да сбъркаш. Нали, това притеснение, че при равни други обстоятелства, ако го имахме закона, те сега щяха да са с производства. Все пак ми се струва, че има, дава някакво отражение по начина, по който гласуват. Маха ли се анонимния сигнал, в крайна сметка? Значи, вижте, навсякъде по света има неподписани сигнали, но не мисля, че в това е проблема. Вие ако толкова не искате, вие го разпишете, ще хванете съседката от петия етаж. Ама няма нужда да си продава фирмата. Да това почти ми звучи като уния, дето хващат цигани да си управляват фалирали дружества. Въпросът е кога се проверява един сигнал. Когато има проверуеми данни. Тоест, нали, вие не може да напишете политика Хикс е много богат, проверете го. А конкретно, той има банкова сметка, офшорна фирма, еди какво си купил е, еди що си, на еди кого си. Някакви неща, които подлежат на... Вие имате страхотен автомобил, проверете го, така ли? Не, това е въпросът. Въпросът е дали има съответствие между разходите, между приходите и разходите на съответното лице. Аз не смятам, че укорно някой да има. Напротив, ако имаме проблем в България, това е, че недостатъчно хора имат. Ние трябва да се стремим максимален брой хора да живеят по максимално добър начин. Да, да гледаме. На всичките ни усилия трябва да са натам насочени, а не да сме равни в нямането. Не? Поне това е моята мисъл, това е и дясната политика. Какъв срок виждате вие
Това е предпоследния въпрос. Може да се изясни статуквото на механизма вземане на решение и стабилността на реформаторския блок? Аз смятам, че реално, показваме, че реформаторския блок работи, продължава да работи и че трябва да вървим към тясна консолидиране на този субект. Нали, това ще е конфедеративен конгрес, какво точно ще бъде, не зная. Трябва да се изговори с партньорите, но ако нещо показва реформаторския блок, е, че имаме вътре нашите търкания, дързания и така нататък, но в ключови моменти успяваме да се обединим и обединителните пунктове са винаги повече от разделителните. Кога е? И не мога да кажа, това се не е точна наука. Е, все пак половин година, една година. Смятам, че в такъв порядък ще покажем, че реформаторския блок е повече от много жизнеспособен проект. Не ли много дълго? Не. Не? Относително понятие. Предлагам обикновено на госта да посочи някаква съвместна инициатива, която може да свършим заедно към едно 3K2 и госта. Вие приготвихте ли си нещо? Или? Да, даже имам две. Едната е с бюджет, едната е без бюджет. Коя от двете да ви кажа? Ако имаме бюджет. Мислих си да направим един цикъл от концерти с млади изпълнители класическа музика и отчасти българска, за да се промотира българската класическа музика, която никак не е за подценяване. Да, съгласен съм. И другата инициатива, за която си мислех е, понеже аз много обичам да ходя пеш и ходя много по планините, ако нямаме никакъв бюджет, може да направим нещо за стимулиране на движение и за подобряване на чистотата на планинската среда. Да. Вие си изберете кое двете. Тук имате, може би двете ги направим и двете, дали си противоречат. Това ще ви продължи една трета обаче. Добре. Искам вие да се включите пък в нашата инициатива в борбата с хейтерите. Добре. Сега ще видите, като излезете от тук, кой пише отдолу. Добре, с удоволствие. Забелязал ли сте кой пише? Не, ще погледна, ще обърна специално. Аз като гледам кой пише срещу мен, образът ми е ясен. Важно е да е ясно кой е този човек, да не е някакъв пух. Ако е някой човек, който застава с името си, нека каже каквото намери за добре. Ама да, не застават с имената. И ако трябва. Така ще направим, че да трябва. Мишевим, той имаше и решение на Европейски съд по този въпрос, че сайтовете носят отговорност за коментарите отдолу. Точно така. Ама ние как ще накараме хората да разберат, че трябва да излязат с имената си? Според мен най-добрият начин е сайтовете да се саморегулират. Както много от форумите, без регистрация, без да е ясно горе-долу кой си, не позволява да се пише. Коя книга сте ни донесли? Донеса ви Чужденеца на Албер Камю. Ще като цяло ми харесва неговото творче. Не сте я написал. Защо? Ей, защото авторите си подписват книга. Е, все пак трябва да знаем кой подаряваш. Аз си подарявам, имаме го на кадър. Нямаме го на кадър, ние ги събираме после в една библиотека. Като напиша първата си книга, да дойда и специално да я разпиша. Сега ще ме накарат, аз да ви напиша инициалите. Да, позволявам ви това, но много хубава книга. Още е цялостното творчество на Албер Камю и лайт мотива на неговото творчество, че живота има смисъл до толкова, доколкото сами си го направим. Така много ми харесва. Много ми харесва, че това, дай Боже, да даде някакъв нюай в отношението към културата и възпитанието и да помогнете и на вашата нова министърка. Успехи пожелавам на образованието, госпожа Кунева. Да могат младите хора да проявят точно като вас интереси към философията, не само на интернета, а и на книжното тяло и на творбите на хора, които се заслужават. Благодаря много за тази разказ. Забравих да ви връча тениската. Чакайте, че ми дадат знак. Чакайте да останете без тениска. Мерси. Да. Добре, ето я тениска, трябвата да ви види камерата. Защо? Така, Пановска пита клубна тениска. Въпросът защо? Ето, имате ли въпроса защо, който се почва с защо и как си отговаряте, ако му знаете отговор? Въпросът защо, напоследък, който ме тормози, защо не сме малко по-позитивни и положителни по тия географски шини. Нямам, като го намеря, ще дойда пак да го дам. И аз се мъча с този въпрос. Още веднъж ще довиждам. Благодаря. Разговаряхме с Антони Тренчев, член на парламентарната група на Реформаторския блок от Движение България на гражданите. Беновска пита.